Благодаря за, благодаря за предоставената ми възможност, колеги. Философията като форма на божествено откровение при Хегел. Това е темата. Според Георг Вилхелм Фридрих Хегел, философията е най-съвършеното, най-висшето и най-адекватното познание за абсолюта. Разумното познание. Познанието за него е основано на понятие. Дори е самопознанието на абсолюта, с което тя е неговото самооткровяване и самообективация в разума, като абсолютната интелигенция. А по този начин той става обект на самият себе си, като абсолютната идея, която първо, като логика е в себе си, второ, като природа е в инобитието си и трето, в историческото, включващо субективен, обективен, абсолютен дух от към инобитието си, се завръща към себе си, тъкмо включвайки го като свой момент, снет момент, с което божественото бива в себе си и за себе си, бидейки с това система от логико-онтологически определения, респективно самоопределение. Божественият абсолют, абсолютният дух, се самоизявява в трите най-висши сфери на човешката дейност, в изкуството, под формата на наглед в красивото, в религията като представа в любовта и вярата, в философията като понятие, разумно понятие, с което именно тя, философията, се явява най-съвършената форма на познание за абсолюта. В въведението си към том 1, логика на енциклопедия на философските науки, Хегел отбеляза, че предметът на философията и религията е един и същ, а именно висшата истина, т.е. Бог. Тъй като логиката е квинтесенцията на философията, то философският подход към висшата истина е положително разумен, т.е. спекулативен, е изложен в система от категории с понятиен характер. Подходът на религията е чрез вярата, която не е непосредствена вяра, а опосредствена от догматиката и традицията, излагайки висшата истина в система от представи. Представите като правило имат разсъдъчен характер, който парадоксално укрепостява безкрайното и сковава свободното разгръщане на мисълта и реалността. Поради това религиозните занимания с висшата истина са винаги едностранчиви и недостатъчни, но не и излишни. Религиозното търсене на висшата истина е подготовка за философския подход, а и само по себе си надхвърля разсъдъчната ограниченост и постоянно се превръща в опит за спекулативно мислене. Положителното, разумно мислене, спекулативното мислене, основаващо се на конкретното диалектическо дъщество, според Хегел е именно това посредством, което мисленето съвпада със своя обект, с абсолютното, където всъщност абсолютният дух мисли самият себе си през крайния дух, имайки го същевременно с това именно като свой собствен диалектически саморефлексивен момент на самия себе си, тъкмо с което бива едновременно в себе си и за себе си. Бива себе си в своето друго, като самото не друго. Бива абсолютната актуална саморефлективна трансцендентност, релацията на релацията без релацията, тъкмо в което е и абсолютността му, казано до някъде по Николай Козански. Това се изразява единството на логическо, онтологическо и гносеологическо, включващо и историческо, сферата на духа, респективно субективен, обективен, абсолютен дух. Философията на, имайки предвид казаното, в един философски, спекулативно, диалектически контекст план, апокалипсис е именно откровението. Откриването на метафизичното в физичното, на етерналното в темпоралното, на номиналното в феноменалното. От една страна, апокалипсисът е трансцезът от към темпоралното към етерналното. Но всъщност от друга страна той е преди всичко именно самоманифестираността на етерналното и номиналното в сферата на темпорално-феноменалното, имащо своят онтологически смисъл изцяло единствено в контекста на етерналното и номиналното, респективно в перспективата на метафизичното. Това налага да погледнем на историята в един чисто метафизичен план и контекст, откъдето да изпъкне по-ясно смисловостта и значимостта на събитийността, протичаща в нея, като необходима от метафизична перспектива и в метафизичен, телеологичен и теологичен контекст. В тази връзка нека отбележим, че всяка една поставност от философска и телеологико-теологична гледна точка на въпроса за смисъла на историята има за своя теоретична изходна предпоставка и се основава и се намира в необходима смислова логическа връзка с въпроса за метаисторията. Тоест историята осмислена от към идеята за нейните конститутивни онтологически основания като закономерност, включваща порционално протичаща събитийност и телеологично, аксиологично интенционални структури и измерения, с системата на които е свързана Хегелта философия на историята, включваща тъкмо възгледа и разбирането за историята като закономерен, логосен процес на диалектическо развитие и осъществяване в съществуването на света и по-конкретно от чрез човека на крайни цели, с което той в своята философия на историята, както известно, обосновава разбирането за една всеобща история, като експликация на целите на абсолютния дух, абсолютния божествен разум.
В този контекст на историята би могла да се погледне като на процес на осъществяване на събитийни смисли, свързан с един общ телеологичен финалитет, определящия като изпълнена със смисъл цяло, реализирано от към конституиращия, предзадаващия и определящия трансисторически, логически, неин, духовен, логосен фундамент, божествения абсолютен дух, с който се заформя своеобразна диалектика на история профана и история сакра. Именно това налага, пристъпвайки към разглеждането на въпроса за апокалипсиса, да обърне внимание на възгледа за историята и нейната смисловост, предложени от самия Хегел. Философията на историята и на Хегел, разглеждаща световно-историческия процес като реализация на смисли, е конституиран върху принципите на логиката, с който самата история се оказва логически последователно разглеждащ се процес и обективация на логическите принципи, предшестващи историята, но реализиращи историята. Тъй като за Хегел абсолютният дух, т.е. Бог творчески се реализира, самоизява и самообективира в историята чрез своето инобитие, природата, тъкмо чрез логическите принципи, абсолютния разум, божествения логос, предшества, т.е. основа и сътворява природата и логически осъществява ставащото в историята и след това самата история се оказва реализация на абсолютния дух и осъществява смислите, вложени в нея от него. Казано по друг начин, логическото обосновава, антиципира и се обективира в историческото, а историческото манифестира логическото и реферира обратно към него, с което трансцендентална конститутивна форма и идентичност и емпирично съдържание съвпадат в един цялостен и континуален логико-исторически контекст. По този начин за Хегел е възможно съществуването на единна и всеобща световна история, която се оказа закономерно протичащ исторически процес на развитие, в което развитие се реализира свободата като постигане на все по-пълно съзнание и самосъзнание от индивидите, свързано от своя страна с познанието за свободата като осъзнаване на логико-историческата необходимост. Хегел отбелязва: познанието се крие в самата християнска религия. В християнската религия аз трябва да запазя моята свобода, или по-скоро в нея ставам свободен. В нея субектът, блаженството на душата, спасяването на отделния човек, като отделен човек, не е само на рода, е съществена цел. Именно тази субективност, насоченост към себе си, а не себолюбие, е принципът на самото познание, на самото християнство. Тоест християнство, предшестващото самото реално историческо инвестиране на абсолюта, божествен абсолют, трансцендиращ трансцендентация, самотрансцендира се в свободата, през свободата в необходимостта, истина, знание съвпадат. Тъй като в този процес логическо, идеално и историческо реално напълно съвпадат. В този смисъл, всъщност, онтологически и логико-онтологически апокалипсисът, съвършената самоизява на абсолюта е в пълнота осъществяване на единството и целостта на логическо-историческо, реализацията на логическото в историческото, при което етернално логическото обосновава и се самоmanifестира в темпорално-историческото, задвижвайки го, а историческото се осъществява именно като такова смислово, реферирайки към логическото. Не случайно в Хегеловата философия първото в онтологически план е последно в гносологически план, а първото в гносологичен план е последно в онтологичен план. А апокалипсисът осъществява съвпадането на тези две реципрочности. По този начин божественото бива мислено и познавано едновременно с специя етернитатис и в контекста на историйността и темпоралността. А с това и цялата философия на Хегел се оказва философски и логико-онтологичен и категориален апокалипсис. Самият Хегел отбелязва предметът на религията, както и на философията е вечната истина в самата и обективност. Бог е нищо друго, освен Бог и експликацията на Бога. Философията не е светска мъдрост, е познание за несветското. Тя не е познаване за външната маса, за емпиричното съществуване и живот, а е познание за това, което е вечно, което е Бог и което проистича от неговата природа. Защото тази природа трябва да се разкрие и развие. Ето защо философията експлицира само себе си, когато експлицира религията. А когато експлицира себе си, тя експлицира религията. Като занимание с вечната истина, която е в себе си и за себе си, и то занимание на мислещия дух, не на произвола и на собствения интерес, този предмет тя е същата дейност, каквато и религията. И като философстваш, духът потъва със същата жизненост в този предмет. И когато проникне в своя обект, той се отказва от своята особеност, точно така както прави това религиозното съзнание, което също не иска да има нищо собствено, а също иска да потъне в това съдържание, божественото съдържание. Така религията и философията съвпадат в едно. В действителност самата философия е богослужение, е религия, защото тя е същия отказ от субективните хрумвания и мнения в заниманието с Бога. Следователно философията е тъждествена с религията, но разликата е, че тя е това по своеобразен начин, различен от начина, който обикновено наричаме религия, религията като такава. Двете се различават по това
свое своеобразие в занимаването с Бога. Това е цитат от Хегел. Всъщност, според Хегел, философията в съдържанието си, абсолютната и етерналната, е абсолютно тъждествена с религията, но се различава от нея по своята форма, тъй като формата на религията е представността, вярата, любовта и емоционалната вързаност, докато философското познание за абсурда е разумното познание. Познанието чрез понятие, логико-онтологическото познание. Във връзка с философското осмислене на историята, изключително ценна и изключително мощна Хегеловата идея за диалектическото отношение в историческото развитие на всеобщо особено единично, с което Хегел логически обосновава историческото битие като смислов, разумен и последователно протичащ закономерен процес на възходящо развитие, като тук той по невероятен начин съчетава логическото с историческото, при което самото логическо е съдържателно и изпълнено с емпирическо съдържание, но без с това той изобщо да бъде емпирическо, тъй като самото емпирическо е снето в логическото и осъществяващо се в него. Възможно е чрез него, а самото логическо именно посредством историята е обективно, съдържателно, а не абстрактно формално. Затова именно съдържателността на Хегеловата логика я превръща в онтологика, в качеството си на такава. Тя е исторически релевантна и конститутивна по отношение на действителността, която като осъществяваща се, съществуваща и развиваща се спрямо разумността и смисловостта, се осъществява като логична. Самата действителност от своя страна съществува и е възможна единствено и само като разумна, логична. Благодаря. Историята е диалектическо разгръщане на абсолютната идея, при което всеобщото, закономерното, историческата необходимост, като логически обусловена и логически обоснована, тъй като при Хегел, както вече се спомена, историческото е обусловено от логическото се конкретизира в особеното, съвкупността от исторически и хронотопологични и специфични условия, свързани с появата на отделните народи, с техните специфични епохи и култури, появяващи се в тяхното развитие и накрая се проявява и реализира в и чрез единичното, отделните случаи, събития и личности, в индивидуалната дейност на личностите, като по този начин всеобщото, логически необходимото и закономерното през особеното се изявява в единичното. Чрез това се осъществява и диалектическото единство в философията на историята на Хегел на необходимост и свобода, закономерност и случайност, което е и екзистенциалната спонтанност. Именно с това е свързано Хегеловото разбиране за всеобщата история, разглеждано от него като процес на прогресиращо развитие и осъществяване на съзнанието за свобода, изразяващо се в осъзнаването на необходимостта. Необходимостта, издигната и схваната през понятието е свобода, с което тя, необходимостта, престава да бъде нещо външно, хетерономно по отношение на съзнанието. Затова свободата се появява и реализира в хода на историческото развитие като закономерен процес, обусловен от предшестващата го логическа необходимост. Посредством разбирането, че свободата е осъзната през понятието необходимост, а познанието на необходимостта и постигането на свободата, се оказва, че свободата, именно като свързан с познанието чрез понятието на необходимостта, всъщност се оказва логико-онтологическо понятие, имащо същевременно историческо съдържание, свързано тъкмо с историческата необходимост, включваща в себе си и свободата. Така, световно исторически процес и развитие е свързан с все по-пълно и цялостно реализиране на свободата, което е всъщност понятието за необходимостта, която като все по-ясно съзнаване и все по-малко хетерономна и все по-иманентна на съзнанието. И ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Това са думи на Христос. С всичко това самият исторически процес се явява пълната реализация на Хегеловия принцип, според който разумното е действително, а действителното е разумно. Историята като процес е самото действително, което е разумно и като такова логическо. И следователно самата история логическа, смислена и разумна, а с това и развиваща се закономерност, според логическа закономерност. Затова Хегел разглежда историята като разумно протичаща и смислена и едновременно с това приема, че в събитията, които съставляват историята, това е цитат от Хегел, на народите господства една последна цел, че има разум в историята, в световната история. Не разумът на един особен субект е божествен, абсолютният разум. Това е една истина, която ние предпоставяме. Доказателството на тази истина е трактовката на самата световна история. Последните изображения и дело на разума. Истинското доказателство се крие в познанието на самия разум, в световната история. Той само се доказва и се самодоказва. Световната история е самото явяване на този един единствен разум. Една от особените форми, в които се разкрива той. Това определя и разбирането в случая за историята като процес и развитие, имаш свой собствен смисъл, завършик и логически край. Тоест, според Хегел има край на историята с оглед на една крайна цел, реализацията на рационалността и свободата в най-висша възможна степен, осъществяваща се в нея. Край, предшестващ темпоралния и събитийния край на случващото се в историята и определя случващото се в историята. Нека по отношение на Хеговия възглед за историята да бъде отбелязано, че според него, много цитат от Хегел,
Великото съдържание на световната история е разумно и трябва да бъде разумна. Една божествена воля господства властно над света и не е така безсилна, че да не определя великото съдържание и своите цели. Нашата цел трябва да бъде да познаем това субстанциално съдържание, Божията воля. А това познание трябва да бъде осъществено от съзнанието на разума. Не крайния разсъдък, а от взора на понятието, на разума, който взор преминава през повърхността и прониква през многообразието на пъстрия хаос на събитията. Според Хегел, божествената самоидентификация като абсолютна идея, включвайки системата от нейните определения и самоопределения, се разгрища, обективира и осъществява в историята и историята като процес е свързана именно с осъществяването на крайна цел и самата тя протича целево, разумно, закономерно, смислово. Следователно, в световната история концептуален, единен, континуален, телеологично протичащ процес, в който са обхванати в логическа съгласуваност, кохерентност и цялост и се осъществява логическата връзка и последователност между темпорално, топологично обусловените събитийни дискретности, който може да бъде схванат от към нейната крайна цел. Затова Хегел казва, цитат от Хегел: ние трябва да разгледаме световната история според нейната крайна цел. Тази крайна цел е това, което се иска в света. Ние знаем за Бога, че Той е най-съвършеното. Следователно, Той може да иска само самият себе си и това, което е еднакво с Него. Бог и природата на Неговата воля е едно и също нещо. Тях ние философски определяме с името идея. Световната история от своя страна се осъществява чрез саморазгръщането на идеята, осъществява в себе си идеята и се осъществява в идеята, с която тя се оказва единствено и само, цитат от Хегел, изложение на божествения абсолютен процес на духа и най-висшите му форми. Край на цитат. Затова световната история има своята действителност именно като съответстваща на идеята и като осъществявана преди това от идеята. Завършвам, да. С което тя, за историята говорим, не е само действително като налично, обхващайки в себе си реалността на събитийността, а истински и разумно действително чрез своя етернален, трансцендентален единствен контекст. И като такава, тя е разумно събитийна. Самата тя е разумно събитие като система от закономерно, процесуално, логическо и последователно реализирани събитийности, обхванати в един общ идеен и разумен контекст. Благодаря ви, колеги. Благодарим на Цветелина Ангелов за светлоносния доклад. Продължаваме с поредица от такива.